Хейли Бибър изби рибата с този грим. Честно казано, не мисля, че открила топлата вода, но все пак е доста тренди в момента и мисля, че трябва да го направим. Имаме си нов приятел. Като стана дума за Хейли, вие от кой отбор сте? От нейния или по-скоро от на Селена? Мен лично, ако ме питате, може би съм по-скоро за Селена. Вече имаме основа, така че може да преминаваме към същинската част. Преди това обаче нека ви покажа един подарък, който ми изпратиха от Панацея. А именно коледната им кутия, която съдържа цели 3 продукта на цената, от 30 лева. Беч, червило, което сега ще ползвам за руш. Още едно червило или може би гланц. Magic Cookie. И новата спирална Панацея Magic Wand. Извинявай, обаче всеки продукт излиза по 10 лева. И тъй като грима ни се казва Sugar Plum Fairy Makeup, мисля, че така беше, имаме огромно количество руш. Ако не харесваш руш, скипни това видео. И кой каза, че розово червило не става за руш? Айде бе! Айде бе! За сенки отново рушче, червило в моя случай. Буквално обожавам. Този грим просто не минава без спиралата на Панацея. Топ. Този грим слейва на 1000%. Ето отблизо без абсолютно никакъв филтър. Искам да видите кожата ми, дори след матовото червило на скулите ми. Панацея Wild. Изглежда супер глоуи, супер сладко, супер пинки. Този грим спокойно мога да го прекръста на Cold Girl Makeup. И какво са? Хейли Бибър ли съм? Забравяйте да добавя, че на устните си имам Max Lip Plump на Панацея. Все още не сте пробвали матово червило за руш? Сега е момента. Е късно да зарадвате някой с тази кутия, защото наистина си заслужава.